Здравейте, как сте? Добре, и? Добре, всичко наред. Здравейте. Аз съм Антон. Всяки приятно ми е. Къде е на Венци мотора? А Венци не е дошъл. Венци няма. Няма да идва Венци, не? Да, това е интересно. Тази прилича на Ямаха. Офроуд Vespa. Офроуд Vespa. Нали я продали? Седмицата я продава.